какво ти си крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от Vbox 7, аз съм Venom 961, искам да ви кажа, че пребах всичко с Street Hicks, избрах нещо много грешно да игра в титата за тежка категория. Тъма дръга снимане епизод и имаше трипл трет матч. Окей, победих там по някакъв късмет. Обаче после трябва да се бия с Еди Гереро и Чайна дойде и ме пречука от бой, дами и господа. Така че няма игра за това, ще игра за хардкор титулата, защото съм хардкор. И си игра с моят си герой, съм си го направил, вижте го, Venom се казва и прича на негър. Той си е негър. Гол. Сега просто ще ги размачкам тия смешници. Това не е хардкор, не знам що, а принципно игра за хардкор титул. Аз обичам хардкор мачове. Е, как ще го потроша това. Между другото, още не съм си апдейтнал. Не съм си апдейтнал още много добре хватките. О, ес! О! Само че камерата трябва да спрати там други глупости. А, така, махнахме камерата. О, направо го смачкам топич. О, гай, не, де! Да, това е моят герой причинал на някакъв Боби Лейшли. О, да. Тя какво ще го исках да тествам нещо добро, обаче не знам как беше комбинацията. Чеса, да не беше... не ме засиви! Добре. О, да. Имах една хватка, където си бях служил много добра. Топа, хурика рана, бе. Кунг фу наки, а по-леко. Ей, китаец. Oh, what the f... Това е гали беше, бе? Ще приема, че това беше жалко и половина. Имам пари като някакъв мега пич, само че звука изостава принципно винаги, затова пак ще паузирам, за да се регулира гласа. А, добре, окей. Продължаваме, дами и господа. Ченс, това какво е? Мис Макмен. Добре. Хардкор мач, дами и господа. О, срещу Марк Хенри. Аз съм негър. Ето Марк Хенри много тежък е. Аз не мога да дигам захватки сега като се сета. Защото му е лайт хевилейт. А той е супер хевилейт май. Между другото... О, ева гай! О, дигнах го! Ама много трудно. О, тъпата камера пак. Но не. Break the walls. Break it down the wall. Е, то да исках да го натраш със сайдкик. О, точно като в ММА го бия направо. Е, издигна се. Нека то не е нещастник, гдещо. Ха, то не е нещастник, как говоря, така ми беше чудно. Много смешно. Нещо, играта ми зацепи, нямам идея, обаче беше смешно. I walk alone. Батиста. Не може. Чай, искам си тествам яката хватка, е нещастник. А, гледай. О, нещо не ти се получи. О, опи за душ. Ма трябва да го прекъсна, защото имам спешъл. Искам ви покажа мое... Опа, не, тушо, не тушо. Спешъл, а така спешъл. Е, фушвам причина с спешъл. Гледай, о, бати нещастника тъп. Ей, бе. Направо го направих на нищо. Обид за туш. След спешъл се повдигна. Бати изурда е това, бе. О, ес, мадафак. Сега вече не трябва да се повдигаш. Е, бати високия негър, бе. О, фаш добро. И аз сега го пробвам аз. Дън. О, Джон Сина, дами и господа! Добре, бе. Си печен негър нещо. О, това не го очакваш, а? Йес! Направо го разбиваме, това е моят герой негър. Аз мисля, скоро си направя един някакъв такъв китаец, Джеки Чан стайл. Е, гледайте за това въпрос. Буф. Направо го сецнах. Окей, следващото мач да видим.
Този епизод не знам колко ще е дълъг между другото. Challenge for the Titan. Оооо, Hardcore Holy това. Или Crash Holy. Един от двамата. Да, Crash. Започваме. Нещо ми зацепи играта, ама нищо. Оо, yes. О, целихте нещастник. Тъпата камера отново. О, не, можеш? Не! Майката. Не. О, контрирахте. Жалък си. Не. Nope. God damn it. You broke the rules. Copyright Paragon нова. Земи, бе! Уф! А така, изправи си. Уф! Играта е много стара между другото. Мен ме кефи такива стари игри. Не знам що. Оу, шит! Това е хардкор мач, ако не се лъжа, мога да го туширам извън ринга даже. Ей, това е най-тъпата хватка, не знам що съм я слагал, даже не съм я слагал. Трябва да си кастомизирам хватките и ги направя по-готини. О, не можеш! Не! О, май гай! Чай сега, само с Б. Ай бе. Оу, ес! Музика под брадичката. Опит за туш да има тук. Добре, има, значи, това е яко. О, гане! А искам през стълбите скача. Тук не можеш ли през стълбите, гати жалко? Уф, направо го съсипах тоа. Ех, сега фуеме. О, Шон Майклс! Добре. Оооо, добре бе. Ще изправяме, ще ти тествам. Не е това бе. Сега ги объркам това за изправяне и туширането. Оооо, е бе, пак го обърках. Оооо, земи нещастник. Да видим. Добре, това вече го бях тествал. Ма ми трябваше една друга хватка. Да не е това. What the shit, щях да пробвам. Не ме изкара, гледаш, ще ми изкара извън ринга. А гледай го, ей, ти нещастника си, ей. Ти за мен си нещастник, ей. А what the fuck, само контрили, искам си вия хватката. Гледа го, бръщам и... Оооо, си пахте ли тебе, нещастник? Ууу, фул Нелсън с туш, дами господа. Е, това е, бе. Тебе, майката. Смешник. Това е епизод 2, ама его, вижте, започвам си с моят герой. Той супер, бе, моя... Вижте за какво става просто, това е имбало. Това е имба. Раунд да клок нещо си. Какъв съм готин. What the sh... What the f... Пери Сатурн? А, what the f, брато, това не е честно. Оооо, ама тук аз ще го убия то, бе. Я, моля се качвам... Охо, ела тук, бе. Къде го? Бати нещастник. Няма щупи с това, добре. Не! Опит за туш, добре. Добре, ще пробваш туш, нещастник такъв. Тук няма да се предаваме. Това не е лесно. Не мога да си пробвам шимната хватка, бе!
О, шит! Браво е, нещастник. Направо. Е, къде го? Пак ми прави някакви контри, бе. Дева нещастника, дева. Вземе, спешъл ми направи, бе. Оооо. Вземи тия комбинации, брато, ММА. Оооо. Yes. Да, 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 то всичко ли контрира, бе. Бах ти изрода. Да, аз го заселих там и, и той нищо ме при само съм пърна, а той ме засели и аз паднах на земята. Какво е това? Да. А, не мога бъде, не ме контрира. О, да. Не, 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 не можеш. Можеш. Това ще ми направи спешното неща с него, аз го знам. Толкова е жалък, че ще ми контрира и това. Е, много ясно. Айде, гъджа съм. Гъджа, не дай, не дай, не дай, не дай, не можеш. А то па не имаш хубав спешното, или имаш, не си спомням. Това ли ти е спешало? Бах ти зор, аз съм TKO, гъджа съм, край. Няма. Това ме победи, нещо, ще го пречукам, ако... О, значи не трябва, значи това е имало атак бек. Не, добре. Значи той ме е взял. Ай, за ти е бах майкът. А, така. Да, е, сега ще се разбия с 10 хи... Ооо! Ма ето къде започваме, охо, ела тука, бе. Па ние вече сме на ринга, охо, аз на ринга тука не мога да умра, бе, моето момче. Аре, отивай към ринга, бе. Сега те чакам.